хочу удалить по един лайк. Нека да разберем кои са сте топ 5 същества от гръцката митология. Номер 1. Гордун. Гордун, или малко съкратено като медуза, е жена, която ще ви застраши целия живот. Още сега, като я погледнете, вие се оплашвате. Всеки знае жената, която има место коса змии и остри зъби като на змия. Ако вие я погледнете право в очите, ще сте вкаменени за цели десетилетия. Но ако искате да я победите, аз ще ви кажа как. Вземате едно огледало, ама голямо огледало, и тя като погледне себе си в съкамени, или просто ръшкайте и укусете глата. Номер 2. Минотавър. Минотавър, или като човек бивол, ви прилича изцяло на бивол, защото кожата, виждате, е еднаква, но това не е така. Но далеч това не е така. Това е глава на бик и тяло на мъж. Някои хора мислят, че това създание идва от ада, но всъщност това създание идва от рая и помага на добрите, като побеждава лошите. Номер 3. Цербер. Цербер, или като триглав питбул, това куче всъщност далеч е доста опасно. Това същество вече е далеч от ада и напада и... И странното е, че на този, че на Цезар, обърках името за Вайго, странното е, че той ви пуска да влизате в ада, но страшното е, че не ви пуска да излиза. Това е доста стръскащо и мен доста ме плаши това куче. Той е човекоядец и... Да, виждате на снимката, че е човекоядец. И е заклещен, и е уловен в ада, заклещен за цели десетилетия, но то също сте било грифон, който е влязъл в ада и от това нещо, от това заклещване се е превърнал в... Да. Се е превърнал в Цербер. И да, нека продължаваме към номер 4. Поминаем към номер 4. Номер 4. Върхолак. Всеки знае този върхолак, който костюм струва 6 лева и майка ви не ви дава и вие ревете като бебенце. Не той е върхолак. Той е върхолак, дето се окосмява целия косми от всякъде, брат. Нямаш представа. Не. Върхолак, който е създаден от сценаристите и измислен от филмите. За да станеш върхолак, би трябвало да изгрее луната, пълнолуние 31 октомври, когато е Хелуин. Всъщност Хелуин не е точното име, но ние му викаме Хелуин, защото е американски празник, не български. Но преди 19 век е имало върхолаци, сега 21 век мисля, че няма. Поне аз така мисля, дано да няма, защото ако има, ние ще сме от техните менюта. И преминаваме към номер 5, вампир. Знам, тая класация горе-долу страшна, горе-долу не страшна, но какво да се прави, вампирът премина скоро към гръцката митология. Имало вампири през 18 век, но 19 век ослабвали и сега 21 век е вече мит. Знаете ли кое друго не е мит в 21 век? Духовете. Духовете, точно така. Но как да разберем, ако някой около нас е вампир? Много лесно. Когато сте навънка, например, с приятел и той, например, мислите, че е вампир заради острите зъби, или просто той няма шини и доста рано съм, просто доста късно съм пораснал зъбите, но просто трябва да видите в огледалото приятеля си и той няма да си види отражението. И също така, ако излизате на лято заедно и видите, че носи горнище и не иска да го вижда никой, осъзнава, че е вампир. И за да станеш вампир, трябва да си хапен от алфа вампирът, който е Дракула. Да. Доста стрескащо това. Порасват ти зъби, измучват ти кръвта. И да, също е измислен сценарист този вампир. И да,
Това беше до 15. Това беше до 5 същества от гръцката митология. Ако ви е харесал този епизод, пръснете лайк бутона. Също така може да обследите фейсбук страницата ни. Аз съм Шадо и се видим. Чао!